И здравейте хора, аз съм Заквецем9 и добре дошли. Днеска ще ви покажа няколко факта за Майнкрафт, или по-точно 17 факта, които може да променят начина ви на игра, за да ви е доста по-лесно. Сега, номер едно е, виждате тия зайци, когато нямате моркове, искате да се опитомите заек, много лесно и просто може да използвате глухарчета. Да, това го разбрах наскоро, че може да се използват говарчета и буквално те полудяват. И така може да се размножавате. И да, ето, получава се. Което е доста интересен факт, защото аз въобще не очаквах, че при говарчета ще може да има така безконтролируемо. Аз съжалявам, не съм кихал толкова време. Тя тук има един бък с някакъв скал, град, всички се навиват въда. Втория факт е, че криперите се боят от котки. Да, този факт е един от най-популярните, но реших да го сложа. Буквално крипера, да, иска да ви кажа, че може котката да се спалне с няколко котенца, което е малко бъгаво. Крипъра подивява, като има котка до него и се панира като ненормалник. Споко котката умря, айде. Спокой се печава. Няма да те бия. Третия факт не е толкова популярен и е доста интересен. Така, взимам този лазурит. И ако боириша тези, вижте, че той ги прави червени. Ето даже. Сега, то трябва да го отбъгнем. И вижте, този, както се нарича, призовател, прави, че тези сини в червени. Което е доста интересно. И по-добре не си буди своите в такъв цвят в цвете, защото просто се едно си губите цветовете. Трябва да изчакате малко време и той ще направи и последната синя червена. Даже ако пак я пребоядисате, той отново ще ги направи. Това е доста интересен факт. Ако искате го пробвайте, става за всички версии, но мисля, че той беше един от най-добрите. Следващия факт също може да ви изненада, а той е номер 4. Драганската глава се намира, знаете, в NCT-тата. Но знаехте ли, че може да се мърда самата уста? Което е супер готино и ако го спрете в правилен момент, може да се получи доста готино и например може да се, ето, се получава като затворена, отворена и така може да направите готини неща. Забравих какво се сложих, нали, за петия факт, така че ще ми премина на шестия. По тавата за зависимо блокче може да направят различно нещо. На тиквата ще я щупи. На това ще го помести. Боталото тук не работи, а това ще го унищожи. Общо взето, зависи кое блокче бута боталото, може да се активира, но обсидиана стои. Така, но ако махнем обсидиана, вижте, че той веднага се изправя. Което е окей. Следващия факт е факта, че когато се качите на Риана и биете шифта, вие заставате тук. А другото, което иска да ви покажа, че може да стоите малко по-назад. Но ако се отдалечите прекалено, падате. Но може да се качвате, но после не може да следете. Да. Това лично би го използвал за много неща, защото гледайте колко далече. Следно буквално се на креатив. Да. Зависи колко е високо. Следващия факт беше много интересен, а той е, че в спаунера може да променяте самото същество преди да сменим спаунера. Вижте, от желе на зомби, на пигмен и може да се сменя колкото поискате. И не е само за това, просто взех 3 яйца, нали, за да има някакво разнообразие.
Третия факт не е толкова специален, но мисля, че знаете, че когато докоснете редстоната и може да свети, може да го използвате като минимална лампа. Това нали не е кой знае какъв факт, но просто може да го използвате като минимална лампа, да се осветявате нещо, но щеше да е готино и Майнкрафт смятат да го направят, нали, моджунг, ако цъкнеш нали редстоуна и ако тиентът е тука и е, да гръмне. Следващия факт е, че тези лиани тука няма да бъдат докоснати, но всичко около TNT-то ще бъде, което ще е доста интересно да го тестваме. Както виждате, всичко гръмна, но без лианата, която останаха тук. Тези лианки бяха непокътнати, тук нямаше лиана, но те останаха непокътнати. Не знам и аз защо. Следващия факт е отвратителен за самите среброперки или люспеници, или както ги наричате. А то е, че когато застанете в нали, само самия пясък, те буквално изчезват почти и може, докато си гледате така, да не ги забележите. Аз лично ги забелязвам, но това е защото съм на креатив. Пробвайте го на оцеляване. Няма въобще да ги забележите. Защото аз го пробвах и му биха. Следващия факт го сложих тук, за да не го забравя, то е, ако си на креатив, може да дублираш бронята на себе си. Да, това е вярно. Сега, вземе тази броня. Вижте, че на мен няма никаква броня. Сега, чупим 4 блокчета и погледнете. Аз имам броня. И така, може безкрайно да се дублира, което е изключително странно. И да. И ето, така може милион пъти да дублирате една и съща броня. И тя няма да спре да се дублира. Сега, тези брони тук ще ги изхвърля, ще ги изгора на лава. И понеже искам да го видите, вземе лавата. Ма едно блокче да вземе все пак, хора. Да не запаля всичко. Добре. Следващия факт. Отново пропускаме един факт, защото този не се получи, забрах да го махна. Но 14-тия факт е, че с златни ръце може да вземете блокове, които не може да се взимат. Взимате енчант на златни ръце, една опатка в стария канал го бях показал, но искам и тук. И почвате, да, трябва да стана на оцеляване. Добре, хора, ще укорите сами ядосани. И да, трябва да внимавам да не умра. Леле, къде ме пратиха? О май гад. О, леле. Добре. Добре. Не помня някъде да съм имал храна. Така че ще се опитам с това блокче някак си е така да защитя от тях. А да, или по-добре си биете помежду си от това, защо преследва така. Е, удариха ме. Сякото падна. Това път не съм толкова глупав. Е, тия гадни шулкари. Добре, направих самата игра на мирен режим. Така че, вече мога да ви го покажа. Когато вземете самата лопата, тя може да вземе всичките такива блокчета. И после тези блокчета може отново да ги поставите. Ето, както виждате, взима всякакви блокчета. Единството, което пробвах и не се получи е на това с мутичката, но какво да се прави. Следващия факт го видяхте, а то е как да бойдисаме шулгарите. Много хора си задават този интересен въпрос.
И аз имам отговор. Взимате боя и задържате на шулкора. И той по едно време... намирно, може би не се получава. Добре, не знам, просто задържам и трябваше да се получи. Ще се върна като направо ще един път теста, защото сега нещо не се получава. Добре, успях. Просто нещо е повредено в самата игра и не ми даде. Но го направих на креатив, естествено. Просто цъкате и задържате малко на шукара и той ще се боядиса. Отиваме към края на фактите. Този факт е за сендерперите. Знаете, че може да минете през стъклото. Този е един от най-популярните факти, но аз понеже не съм сложил, както се казва, покрив, се телепортирам над тях. Сега може ли? Добре. Малко съм гличнат тук, но както виждате, след време трябва да вляза. Оф! Добре. Просто видите, че може с тази перла да минете през, нали, някое стъкло, да влезете в къща някой приятел и да го предадете. 17-я и последен факт, който може би трябва да е 15, защото два факта пропуснах. А то е с косото бялче, може да размножавате големите цветя. Когато ги цъкате, те почват да хвърлят други такива. Показах го и в миналия клип и го използвах и реших сега да го покажа за хората, които не са видели миналия клип с оцеляването с Данчо. И погледнете, безкрайно, само от едно косно бяло може да излезе такова. Да. До тук ще приключим нашия епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, слушайте лайк бутона, абонирайте се за моя канал. Също така, мисля да направя продължение, но това зависи само от вас. Оставете по един лайк и се абонирайте. При 5 лайка ще направя още едно такова видео, защото канала ми сега, нали, още започва да се развива и не искам кой знае колко лайкове. Също така може да влезете в нашия клан The Grumps в Brawl Stars. Ако имате Brawl Stars, може да се абонирате за каналите на M1 Friends, ProBG77, Върколака 248, каквото там беше, T-Rex 307 и Дани X. Ако е M1 Friends, съм го пропуснал и него. И Мартин Делевски също. И за Мартин Делевски се абонирайте, защото неговия канал е чисто нов. Да, аз бях Зак 579 и довиждане!